Минчев. Мартинка Буров, 1-0 за Берое. Александър Цветков търси позиция за стрелба. Шут след това от дистанция, изравнителен гол. Берое изравнява резултата, 61-а минута. Капитана Мартин Райнов. Не боли, поне такова не е маркирано. Цонев със центрирането. Райнов, 1-0 за Берое. 20-та минута на матча. Не, определено има върху какво да работи. Камбуров изпълнява. О, 2-0, страхотно. Долу позиции разполагат с потенциала да създадат 3-4 положения. Сега обаче резултатът е изравнен. Брилянтно попадение на Рубен Бригин. Центриране на Боби Цонев. Изстрел с глава. И това е гол. Пълен обрат. 2-1 за Берое. Кой е авторът на попадението? Камен Хаджиев. Тук изпълнението на Цонев реши директен обстрел. 1-0 за Берое. Минутата е втора. Борислав Цонев изненада всички в... Рубен Бригидо реши да шутира рикошет, след това топката е изчистна, тя обаче стига до Цонев, шут на Цонев, 2-0. В 13-та минута... Той да държи топката, след това е оставя за Бандаловски, той центрира, а Мартин Камбуров се разписва. Фредо не успя той да шутира, след това шут на Меска, топката попада за четвърти път във вратата на Красимир Костов. И нова възможност пред Берое. Борислав Цонев! 1-0 за Берое! 58 минута. Берое най-сетне открива резултат. 9 изиграни кръга. Центриране. Да видим дали това ще е гол. Да! Христо Иванов е безпомощен в 89-та минута. Берое изравнява резултата. Ето това е нещо интересно, нещо хубаво от Берое. Добра контратака. Рубен Бригидо с паса към Камбуров. Камбуров стреля! 1-0 за Берое! Образцова контратака на Зарели. За Берое. Центриране на португалец, удар с глава, Камбуров няма засада, Берое повежда. Берое нанаси удар в заключителните минути от редовното време. Хубав опит на Гаджев за Камбуров. Удар на Камбуров и спасяване, но топката е в мрежата на Василев. 1-1. Минчев. Остро центриране на Минчев и гол. 2-1, Мартин Камбуров повежда Берое към победата. Това е факт, Минчев центрира, изпълнение с глава, 1-1. И кой друг, ако не той, Мартин Камбуров успява да се разпише в 35-та минута. Възможност за Меска. Много хубаво подаване на Меска. 1-0 за Берое. Автор на попадението е Вандерсон в 14-та минута. Притежанието е даден на Берое. Вандерсон влиза в наказателното поле. Вандерсон! 2-0 за Берое. Заслужаваше го Вандерсон заради представянето си. Хубаво диагонално подаване. Куруп изгреши. Шанс за Берое. И 1-0. Ето как старозагорци откриват резултата. Грешка на Теофилос Курупис. И отново Берое губи топката в близо наказателното си поле. Борислав Цонев за Камбуров. 2-0. 41-а минута. Берое повежда. Цонев грешка отново в защита на Берое. Възможно за Борислав Цонев. 3-0 за Берое. Мешка в наказателното поле. Още един гол за Берое. Борислав Цонев го бележи. 4-0. Победа ще бъде срещу Локомотив Пловдив. Шанс сега за Цонев. 3-0. Трети гол за Борислав Цонев. Хет-трик за Боби Цонев. Мартин Камбуров няма гол от Дуспа през този сезон. Камбуров се засилва. Ето че вече е първи гол за Мартин. Разгромна победа за Берое. Най-голямата. Шанс сега за Берое. Спасяване на Кайзер. Бригидо. Какво ще направи? Възможност за Берое. Мартин Камбуров бележи. Ето как буквално за минута. Засила се Мартин Камбуров. Удари 1-0 за Берое. 24-та минута на тази среща. Мартин Камбуров открива резултата. След това излежащо подаване към него. Камбуров няма засада. Камбуров. Ето го и първия гол на Камбуров срещу Левски с екипа на Берое. Падение на Берое. Центриране в наказателното поле. 2-1 за Берое.